Здрасти, брат! Днешният клип ще бъде посветен на нещата, за които ти никога не трябва да се чувстваш виновен. Преди това обаче цъкнете един subscribe на канала ми, както една камбанка, за да може YouTube винаги да ви известява, когато аз съм качил нов клип. Нали? Бъдете готови за новия епизод на Нали Акъл, понеделник в 20 часа. Единственото място в българския YouTube, където може вие да задавате абсолютно директно и централно въпроси на български известни личности. И именно защото сме наживо, subscribe и камбанка цъкнете, за да може тя да ви напомни, когато ние минем онлайн. Мерси! Също ако искате да подкрепите моето творчество, може да станете спонсор на канала, като ми предоставите ваш продукт, който аз съответно да рекламирам. Всъщност това е и единствения начин аз да продължа да се изхранвам с видеосъдържание. Пишете на chefroma@gmail.com за колаборации, сътрудничество и прочее, прочее, прочее. Че така, брат, вината понякога е абсолютно тъпо нещо. Хубаво е да я изпитваш за лоши неща, но когато я изпитваш по принцип и по много, това вече е нелепо. Обобщавам ти в една топ класация 8-те неща, за които просто не трябва да ти е гузно. Едно, не трябва да се чувстваш гузно за това, че ядеш здравословно. Абсолютно всички хора, които са пробвали някакъв подобен режим, са изпитвали и това неудобство и тази неловкост, когато твои приятели решат да си поръчат junk food и ти кажеш, мерси, и всички са мега очудени, разбираш ли. Ама ти не правиш нищо лошо, ти не държиш сметка на другите, че ядат калории. Ти си гледаш своята работа и своят живот. И трябва да продължиш да го правиш, колкото и тихият конформизъм да се опитва да те избута и да те слее с тълпата. Две, не трябва да ти е гузно, че не играеш с лакти. У нас толкова сме свикнали да прецакваме другите и да ги прекарваме, че вече когато се държиш нормално и си пич и си толерантен, почваш да се чувстваш гузно. Тук в култ е да избутваш с лакти хората преносно, да се пререждаш на опашка, да караш като джигит. Абе, да си тарикадо, момче! Не трябва да се чувстваш виновно, че ти не си такъв, даже напротив. Трябва да се гордееш с това, че ти имаш собствено мнение, а това, както знаеш, е рядкост. 3. Не трябва да ти е гузно, че излизаш с приятелите си, когато си във връзка. Ти си отделен човек и не може 24/7 да си прилепен към партньора си. Не позволявай да ти вменяват вина за това, защото някои жени го обичат. Ама къде ще ходиш? Ама какво ще правиш? Ама къде си тръгнал? Безгузност, брат ми, безгузност. 4. Не трябва да ти е виновно, че си успешен. Какво да направиш, че си успешен, а друг не е? Имаш ли вина за това, че той не е? Едва ли. Ако се чувстваш гузно, че нещата са ти се получили, а на друг не са, може би това е защото ти си си сцепил газа от работа, а той другия не е. Съответно трябва да се гордееш с тези си неща, защото го заслужаваш. Работиш, успяваш. Не работиш, не успяваш. Супер просто е това и няма абсолютно никакво място за вина. 5. Не трябва да се чувстваш виновен кого харесваш и кого обичаш. Тук особено това важи за хората с различен сексуална ориентация. Няма абсолютно никакво значение какво ви казват хора, които се опитват да ви уязвят заради вашите предпочитания. Ти си си това, което си си. Това кого обичаш или кого харесваш не те определя като човек. Например, аз никога не съм се чувствал зле от това, кое момиче харесвам, защото отлично знам, че това въобще не съм си го избрал. Ако беше тип, искам да харесвам, ето тази, разбирам. Ако можех да си го избирам това, до сега вече да имах семейство и 4 деца поколение, уви. Ама уви, не си го избираме. Приятели, напомням ви, че ако харесвате това, което правя като видеосъдържание, можете да станете мой месечен патрон в сайта Patreon с сума близка до вашето сърце. Точно благодарение на вашата финансова помощ, този канал съществува и аз мога да продължа да правя съдържание. Въобще не е задължение и това е абсолютно доброволна акция, но само така ще разбера, че видеята ми са наистина полезни. Благодаря, брат! 6. Не трябва да се чувстваш гузно, че искаш да изглеждаш добре. Това, че другите не спортуват, проблемът е техен. Това, че другите нямат режим, спят малко и изглеждат като пребити, проблемът е техен. Това, че другите не се поддържат, не обръщат внимание на дрехите, които носят, проблемът е техен. Ти искаш да изглеждаш добре и това си ти. Би трябвало да ти е прескрачола, ако някой се опита да те осмее за това, че носиш по-смела тениска, че имаш по-различна прическа или нещо подобно. Твоето тяло, твоят дух, твоят един единствен живот. Ще правиш каквото си искаш, ви! 7. Окей е да надраснеш приятелите си, няма абсолютно нищо лошо в това. И няма нужда
труда да ти е гадно. С много мои приятели съм се разделял така в годините, точно поради тази причина, че моят психологически растеж е бил много по-бърз от техния. И ми е било хипергузно, особено последния път ми беше даже гадно, което всъщност е голяма грешка. Ма как той е бил в живота ми 15 години? Как е възможно да спра да се виждам с него или с нея? Когато едно приятелство не върши основната си функция, както е правило в началото, сантименти не са нужни. Напълно окей е да си разделите пътищата, ако не свирите на една нота. Истината е, че това дори се отнася за семейството ти. Окей е да надраснеш и тях, ако те не те дърпат нагоре. И номер 8. Никога не се чувствай гузен или виновен за това, че си бил искрен и че си си дал мнението. Имам клипове, в които съм засегнал не един човек, но не ми е гузно, защото това съм аз. И вие никога не трябва да се страхувате, че казвате вашата истина. Все пак е хубаво обаче да я казвате възпитано. Това свое качество развих най-много в надпис, където винаги казвах това, което мисля, което съответно разбира се, че ми костваше изключително много преподавателски симпатии. Да, някой път и аз бъркам, някой път и аз не съм прав, но единственият начин да не сбъркате, вие отлично знаете, това е да не казвате нищо и да не правите нищо. Както ви давам примери с новото ми предаване на Лея Къл. Не се чувствам виновен, че там съм искрен, защото там трябва да съм искрен в продължение на час и половина, защото сме на живо. Не знам дали си давате сметка, но там създаваме нещо, което е без абсолютно никаква цензура или монтаж. И в рамките на час и половина ви казвам, че е абсолютно невъзможно да не изцепиш поне едно така малко неуместно нещо. И истината е, че въобще не ми е гузно от това. Защото щом се е случило, най-вероятно тогава съм бил искрен. Да, често пъти непремерен, но искрен. Ай, за хората, които пишат ти тъпото потнечи и труд в тубата, пичове, това не е искреност. Това е просто да си смешко без топки. Всичките ми съвети в този клип, които давам, най-вероятно може да ви звучат и като антирелигиозни, защото знаете, че основните стълбове на религията, с които тя може да ви държи в подчинение, това са срамът и вината. Моето мнение е, че можем да сме достатъчно добри и вярващи хора, без непременно да се чувстваме гадно, че правим или че не правим нещо. Позволявам си да завърша по стара традиция с един прекрасен цитат за вината. Когато мислиш за живота, помни едно. Няма количество вина, което да разреши миналото, няма количество тревожност, което да промени бъдещето. Приятели, цъкнете един сабскрайб, както една камбанка, за да сте готови за новия епизод на Налей Акъл, понеделник в 20 часа. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао! У-ля-ля-ля, защо така? Не съм раси. Защо така? У-ля-ля-ля-ля, о, не! Аз съм артист.